Вие двамата всъщност ще играете 5 секундно предизвикателство. Какво представлява то, обяснявам за нашите драги зрители. Ще имате 15 рунда, в които всеки един от вас ще трябва за 5 секунди да избори 3 неща от дадена категория. Ако успее, ще спечели точка. Ако загуби, няма да спечели точка. 5 секунди. Имаш 5 секунди да избереш 3 неща. Сега ще видиш, само след малко. Толкова бързо не мога да мисля никога. Трябва да мислиш бързо, защото човека, който загуби, драги дами и господа, ще трябва да хапне една прекрасна комбинация от детско пюре с зеленчуци, което служи за канапе, така да кажа, черешката на тортата под формата на синусиране. Съжалявам, че По принцип, вижте колко сме добри към нашите гости, да. Така, готови ли сте? Цялото ли? Колкото прецениш. Може така лекичко да ботнеш и да загребеш? По принцип... път е толкова стакан, не го изядаха цялото. Значи, аз миналия път, добре. Както и да е, колкото прецените, колкото ви сърце дава. Пюре от лук. Не е от лук, зеленчуци. Добре. Зеленчуци. Да. Добре. Господин Хеймбул избра всъщност ти да си първи, господин. Така че можем да започнем. Имаш 5 секунди да ми избориш 3 руди от Майнкрафт. Диаманти, айрон, злато. На 4,5, но айде влезе в 5 секунди. Така че... 4,5, ама влезе в 5 секунди. На око. Една точка за вената. Да. Върват бързо, а? Много ги изчислявай, бас. На око ги виждам. Значи то предизвикателство е 5 секунди, ма реално е 3. Как дойде, но... Така, готов ли си? Готов съм. Така, господин Хеймбул, имаш 5 секунди, ще имаш 3 секунди да избориш 5, така. Имаш 5 секунди да избориш 3 периферии за компютър. Мишка, клавиатура, слушалка. Господина, съм да го бутнеш бетоне. Ще кажеш, че всеки ден ги чупи. Аз тук съм с 3 секунди с умисъл за 3 секунди за това. Ето, човек има стратегия. Добре. 1 на 1. Следим сега резултата и вие помагате, защото може да се объркам. Така, готов ли си, господине? Готов си. Имаш 5 секунди да избориш 3 тревоопасни животни. Крава, кон. Да, можеш да кажеш хамстер, можеш да кажеш. Хамстер ли? Да. Хамстер не е ваш тревопасен. Да, зеленчук опасно. Добре. Така. Я виж ти зеленчук опасното животно е тук. Ти седеш. Добре. За сега той има всъщност възможност да поведе. Аз не ям, нали? Не, то ти ядеш накрая, не сега. Ти ядеш накрая, ясно ли ти? Така. Да, първо да се така опознаем. Готов ли си за следващата фаза? Така, имаш 5 секунди да избориш 3 марки за коли. Лада, Ауди, БМВ. То господина не мога го бутнеш, бе. Как ще кажеш, господина? Той е предварително. Водите с една точка, но още нищо не е готово, защото има доста категории. Така, готов ли си? Готов си. Имаш 5 секунди да избориш 3 сериала. Приятели, Game of Thrones и The Walking Dead. Добре, харесва ми тук. Да пуснем ли Game of Thrones? Game of Thrones да пуснем после. Добре. Така, господине, това е перфектният въпрос за тебе. Много се радвам, че се падна ти да го отговаряш. Така, имаш 5 секунди да избориш 3 вида дюнер. Голям, среден, малък. Yes! Точно това се надявах. Да, голям дюнер, малък дюнер, среден дюнер. Иначе пилешки и телешки, какъв друг вид трети. И свински. Има и веган. Да. Но точно аз това се надявах да се сети някой от вас, да може да каже голям, малък, среден дюнер. Технически в менюто са различни артикули, така че са видове. Да, разбира. Много яко. Това е, изкефих се. Така, готов ли си за следващата категория? Надявам се. Така. Сега имаш 5 секунди да избориш 3 части на компютъра. Процесор, видеокарта, дъно. Тия хора много знаят, бе. Ама за сега господина те води с една точка. Така, господин, имаш 5 секунди да избереш 3 спорта. Волейбол, баскетбол, футбол. Сега си знал толкова. Гледай, не мога... Бетон е човек, не мога го мръднеш. Не искам да виждам. Тебе ти се падна по-трудничко обаче. Сега, готов ли си? Съсредоточен ли си всички чакли? Как си в училището? Как си там с нещата? Върват ли? Надявам се, че... Скоро е било. Добре. Доста. Така, ако четеш книги, може да ги знаеш нещата. Имаш 5 секунди да избориш 3 български автора. Иван Вазов, Христо Ботев, Пъйсей Хиледарски. Да. Тук хоста да каже. Той технически не преписвал някакви неща. Добре, ще го приемем. Айде, приемаме го. Приемаме ли го? Даваме ли му? Даваме. Добре, приемаме. Айде.
Така. Аз не би го приел. Ако питаш, викаш не. Добре. Сега, господине, имаш 5 секунди да избориш 3 месоядни животни. Лъв, тигър, хлебарка. Хлебарката яде ли месо? Хлебарката е всичко. Добре. Да приемем, че... питаме. Да приемем, че това също е спорно като твоето, така че му взимаме точка. Добре. Така. Готов ли си? Взимате му точка. Даваме му точка. Чакай, че тук нищо няма да взимам. След малко вие ще взимате тук, аз имам да давам. Така. Готов ли си? Така. Имаш 5 секунди да избориш 3 вида облекло. Гащи, тениска, шапка. Добре. Аксесуар, ама облекло. Добре. Да, Айде да тренда ми. добре. Днеска много така в добро настроение. Господина. Така. Господине, имаш 5 секунди да избориш 3 човешки органа. Далак, дробове, сърце. И пребори се да не кажеш онова нещо. Бях положил капан, обаче само вика, само гледам борбата. Далак. Долу, ама ще спрям. Да. Буква надолу. Да. Трябваше, да. Викам само, тук някой да не се изпусне от тайничко, се надявах да има контент, но... Културни хора, спонсори има. Да, едно друго. Добре. Удържа ми на капана. Така, ама беше близо. Добре, господин, имаш 5 секунди да ми избориш 3 авенджери. Антмен, Айронмен и Хълк. Това ако ме беше питал мене, бех приключил с пюрето. Добре. Ами, по мои изчисления, господина все още води с една точка. Помнете си вие резултатите, защото може да стане объркване. Така. Това е прекрасен. Тук пак може да има, как да кажа, интерпретация. Имаш 5 секунди да избориш 3 динозавра. Тирекс, тиразанов, рекс, бро. Тиранозавър! Птеродактила, Не, ако го повториш второто, приемам точката. Тиразанов, рекс. Тиранозавър, ровара. Добре, резултатът отново е равен. Това много ми хареса. Господине, искам да избориш за 5 секунди 3 български владетели. Хана Спарух. Брем факнах. Хана Спарух, шатрата. Уморта, Крум, Симон, брат му. Он е от Враца. Така, добре. Така. Само на динозаври. Само се падна по-лесно на господина, евентуално. Имаш 5 секунди да избориш 3 български ютубъри. Да клашърс, вената, знака. Супер! Мисля, че няма нужда да броим секундите. Господина ги каза доста сериозно. Сега да те видим колко си запознат. Имаш 5 секунди да избориш 3 вида мляко. Кисело, прясно и цедено. Добре. Okay. Това ли? Да. Можеш да кажеш ядково, крава, нали там, каквото и да е. Млечно, долу, ризово. Млечно мляко. Млечно мляко е добре. Така. Това иска да се пада на тема, лови. При господине. Имаш 5 секунди да кажеш 3 сладки неща за ядене. Вафла, дюнер, той да е курасан, бомбон. Не, накосам пак на 4 секунди и половина. Не го засичаме. Но как да го засека, ако още една ръка мога ми изникне от далака. То пише там, нали няма 5 секунди, бе? Я кажете в чата, добре. Няма, бетон. Дюнер ви хареса. Сладък дюнер. Добре. Май за сега пак има превес господина с една точка. Да видим. Така. 3 български планини. Атака. Рила, Витоша и... Пирин, Родопито, и... Да. Подсказах, бори ли са половин точка? Не. Няма. Аз искам да помогна. Да. Нямах желание. После като имаш преднина, ще станат нещата. Така. Готов ли си? Да. Имаш 5 секунди да избориш 3 марки за телефон. Samsung, iPhone, Xiaomi. Няма помръдване. Само с дюнера се разклати. Малко. Да. Така, няма страшно, има още 100. Така. Господине, 5 секунди за 3 солени неща за ядене. Дюнер, картофки и чипс. Добре, то дюнер много така. Не трябваше да му подам. Добре. Когато положението е зле, дюнера винаги помага. Да. Дори когато е сладко. Български автор. Дюнер. Динозавър, дюнер. Това е същото горе, да. Динозавър. Така. Добре.
Е динозавър. Динозавър, его е динозавър Рекс. Добре, имаме нов животински вид, драги дами и господа. Толкова добро предаването. Така, продължаваме напред. Имаш сега... Всъщност, май трябва да е... Не, той ли е? Чакай, че аз вече не знам къде съм. Така, за секунда загубих съзнание. Сега тък му ти е свежо. Имаш 5 секунди да избориш 3 упражнения във фитнеса. Клек, лежанка, плайс. Добре. Приема се. Стават малко въпроси, господине. А пък сте с 2 точки назад. Как ще станат нещата? Ще го бъде ли? Така ще вкусиш предварително. Така. Вкусно, изпускаш. Не. Сбъркай. Аз съм на диета. Добре. Ето сега. Без калории е това. Не. Нискокалорично, без захар, без въглехидрати, изцяло всичко е протеин. Значи, от сиреното имаш протеин, имаш зеленчуци, това онова. Дюнер. Дюнер, вундаба. Така. Господине, имаш 5 секунди да избориш 3 вида дървета. Да. Поне едно. Бор, нещо. Аз се замислих за Кестен. широколистни някакви такива и Може. бях сега това ли трябва, това ли трябва. Каквото знаеш в тия игри, какво тръгнеш. Да, има различни класификации, можеш да играеш и за едното и за другото. Добре, много сериозна предина, тук нямаш право на повече грешки. Господина... Имаш. Той има, да, Не искам да греша. Да. Нищо не искам да греша. Сега обаче се падне една завъртяна игра на тебе. Имаш 5 секунди да избориш 3 геометрични фигури. Триъгълник, квадрат, кръг. Добре. Кръга за малко да се подхлъзне, но... Кръгчета. Да ти се изчезне. Но всичко е наред. Добре. Така. Господине, имаш 5 секунди да избориш 3 филма. Avengers 1, 2, 3, Endgame, Infinity War. Така, приема се. И този въпрос, между другото, бях го написал специално за теб, но се падна на господин Хелън Бул. Така, имаш 5 секунди да избориш 3 героя от Властелина на пръстените. Това е изгърбеното Дъмбълдор и Хари Потър. Прекрасно. Аз ги разбрах, между другото, ако иска да каже. Давам ти една точка, ако отгаднеш кои герои се опита да назове. Смигъл. Какво казва? Значи изгърбеното. Да. Дъмбълдор Гандалф. Да. И Хари Потър. Чакай сега. Що да е Хари Потър? Къде е главен герой? И ето, добра асоциация. Ето има много главни герои там. Дед гони пръстена е един, нали? Фродо, бе. Да, ама, защото той е магиосник, а пак. Не съм. Хари Потър вика. Много беше близо, между другото. Аз нямаше сета за Хари Потър кой е. Но добър опит. Вкусно, но май ще хапваш. Така. Господине, имаш 5 секунди да избориш 3 игри за PlayStation. UFC, FIFA и The Last of Us. Да. Добре, окей. Има, нали? Има. Добре. Добре. Успя да закрепиш положението. Така. Сега. Това тук би е много важно. Имаш 5 секунди да избориш 3 букви от английската азбука. ABC. Кое? ABC. Добре. Добре, получи се. Така. И ти? Така. Имаш 5 секунди да избориш 3 животни в Майнкрафт. Овца, крава, прасе. Добре. От това правиш какво? Дюнер. Дюнерче. Всичко е до дюнера. Всичко отива към Дюнера. Случайно не мисля. Така. Господине, 5 секунди, за да избориш 3 места за купон. Дискотека, кръчма вкъщи. Това е. Слагаш ли нещо? Да, питайте. Добре. Да, не е обичайно кръчма дискотека вкъщи. Зависи от обстоятелството. Аха. Или вкъщи кръчма дискотека. Да, може и така. Може дискотека и дискотека. Една, втора и трета гонят и готово. Това между другото модерен термин, който се нарича в Западна Европа бар хопинг. Дискотека хопинг. Дискотека хопинг, ние ще го побалканизираме. И нали, то е едно, две и на третата гонят, да ме дискотека ритник. Да, значи, то е Battle Royale. Коя дискотека?
Коя дискотека ще остане последния мухикан? Така. Добре. Още само 3 въпроса ни остават. Всъщност сега той трябва да 2 пъти да се провали и да познаеш веднъж, който... Не, всъщност мисля, че си гъга, но все пак за спорта ще ги доизиграем, ако искате. Добре. Опитвам се да го измисля, ама на този етап не виждам как ще се спасиш, но може да изиграем въпросите. Така, имаш 5 секунди, Така. избориш 3 вида строителни материали. Цемент, арматура и чук. Добре. Чук то не е много Чук не е материал, ма... Не знам, защото си И представих чук! Чук. Да бъде чук, Той става материал, като го забрави майстора и го зазиде в стената и готово. теоретично е възможно, да. И става материал. Реално да. Част от арматурата. Да. Да, подкрепя, там чука. Така. Добре. Така, това ми е много интересно. От този въпрос, между другото, зависи нещо Ако по-напред. не познаеш, минус 3 точки. Така, готов ли си? Ама ако го позная, го иде с цялото. О, искате ли? Не. А, И аз ще го Между другото, много е трудно това. Искаш ли да се консултираш да видиш какъв е? Ама без такива сега Добре. консултации. Айде, давай там А, въпроса. Ако, Това виж си са, нямаш на идея колко е много. да, сега тук имаме Това си оферта. нямаш на идея колко Имаме е много. оферта от Heaven Bull, който казва, ако не познае това, губи 3 точки, обаче ако го познае, вената ще трябва да изяде цялото нещо. Ти така или че трябва да го ядеш. Ма не е казвам ли къде е цялото. Между другото, това ти е единствения шанс да се спасиш, да. Защото ако извадиш 3 точки и познаеш следващото, биеш и той ще трябва да яде. Това ти е шанс, между другото. Половината. Цялото. Целия. Не. Няма... Ама цялото сирене или цялото с Всичко пюрето? е да го оближа така даже. Не. Не щеш. Не. Никакъв Добре. шанс, това е много. Не, той е хубаво зеленчук. Да. Той, нали бе, какво викаш там? Добре, отказваш, значи. Мгм. Добре. Без чалендж имаш... Щеше да фена. Имаш 5 секунди да избориш 3 имена на пластмасовата турбичка. Турбичка, чантичка, кисийка. Нямаше да фенаш. Така. Аз съм, нали? Ама последен въпрос. Това има ли значение? Има Да ми е интересно въпроса. 3 вида мерни единици. Така да чуете ASMR. Гледай му в очите. Докато го лапам. Това. Ами... Нали ти беше интересно, кажи сега как е? Аз мисля, че му е хубаво просто се прави. Човек, пюрето е гнусно. Сиренето е хубаво, Ага. Я виж на камерата нещо има. Пише там, вижте му физиономията. Супер. Обаче мъжки се представи, загреба даже от пюрето малко. Видях с очи. О, Доволен ли си от представянето? Щеш да е хубаво цялото да го глътне, ама. готни се го тия. Аз махнах сиренето, вземах всичкото сирене, давай. Не виж малко остана. Тук има сусли, какво е това? Бега от тук. Не бе, пробвай. Добре. Ами това беше 5 секундното предизвикателство.